Няма да влиза веднага, той чака точките. Ти кажа, да. Има време. 30 секунди са мина. Минута и половина е минала. Спокойно, не дей да вървиш назад. Има една минута до точките. Преди точките гледай да дръпнеш. Добре. Има време, давай. Има 20 секунди, давай. Още малко, да ще ти кажа. Десет секунди имаш. 9. 5 секунди. А, така, браво. Спокойно, там ще стискам. А, така, дръж си гарда. 2 минути и 20 имаш. 2 минути и 20. Две минути имаш, Тоше. 2 минути. Столинг. Ей, дед Столинг. Майнус поинт. Георгиос Танакис. There will be one pick, Matt Duke. Minute 20. Prepare for next fight. Filip Sadovski, Bartosz Łukaszewicz. Filip Sadovski, Bartosz Łukaszewicz. Prepare for next fight. Внимай, бутай му главата, главата му. Бутай му главата. На същата страна му бутни глава.
А, така. Добре. Браво, браво. Браво. Имаш 40 секунди, Тош. Пробвай нещо. Магомед, айди. Как да дай гео айди? Магомед. Minus point, he's only stolen. Mat number 3, John Zois Caperonis. Три секунди, Тоши, дръж. Дръж, бър. Продължение. Ставай, ставай. Добре. Дадоха му точки, Тоше. Дадоха му точки. Гони краката, краката. Тоше, да, имаш под 2 минути имаш. Само ще стиска, давай. А така, влез дълбоко там. Браво! Браво! Дай. No. Filip Sadowski, Bartosz Łukaszewicz. Имаш 3 секунди, по-малко, давай. Имаш 20 секунди, давай. Само 2 точки, един свип ти трябва, давай. Дай 10 секунди, давай.